Над 11 000 подадоха годишните си декларации за доходите в офис Шумен, съобщават от приходната агенция. За периода след 30 април, когато изтече срокът за физическите лица, са приети 842 формуляра. Близо 79% от получените в офиса декларации са изпратени онлайн. Общо 563 000 са подадените данъчни формуляри за облагане на доходите от началото на кампанията до момента в страната. Декларациите от едноличните търговци и земеделските стопани са близо 61 000. За тях крайният срок за деклариране на доходите е 30 юни. От агенцията напомнят, че за да се възползват от 5% отстъпка, трябва да платят целия дължим данък до 1 юни.